запис и от време на време натискаш бутона пауза за 4-5 години и след това като го пуснеш, все едно нищо не се е променило. I want to say that in Israel we have many Bulgarian Jews, so I met many people from Bulgaria descent in Israel, but Nikolai was the first real Bulgarian that I've met in my life. В Израел има страшно много български евреи и съм се срещал с много български евреи, но първият български българин, който съм срещал в живота си е Николай. So I thought to myself, I said, wow, Bulgarians, they're like such a nice and smart and talented people, you know, after meeting. И след като го срещнах си казах, българите са толкова симпатични, толкова умни, толкова талантливи хора. But then I thought, you know, it's not very scientific, you know, saying that after meeting one person, you know, to generalize it for an entire nation. Но после си казах, че не е много научно въз основа на един човек да си извадиш изводи за цяла една нация. But then I met a second Bulgarian, which was Neva, who После срещнах втория българин, Нева, която откри моята книга и която ме доведе в България. And she was nice and intelligent too, so I said, everything I first theory was not that wrong. И тя също беше симпатична и интелигентна и си казах, може би не съм бъркал чак толкова много с преценката си за българите. And after that I met Manol. И после се срещнах с Манол. So now I can say that it's scientifically proven that the Bulgarian people are nice and very, very smart. The margin of error is plus minus 7 million. И сега мога да кажа, че е научно доказано, че българите са симпатични и интелигентни хора. Yeah, so it's the first nation I can declare personal friendship to. Това е първата нация, към която мога да обявя личното си приятелство. I must say that